Винил кристал за ветроопорни завеси. Ето какво представлява самия материал. Прозрачен, супер здрав. Винила се използва за барбекюта, за тераси, за веранди, за навеси, за магазини. Някои хора дори си го слагат и за покривки на маси. Винила е с дебелини 500, 800 и 1000 микрона. Ето какво представлява една ролка, 25 метра от 500 микрона. Целите ролки ги даваме с супер голяма отстъпка в цената, много изгодно идват. Също така режем и парчета по желание на клиента. Широчините, които имаме ние са 1,37 м, 2 метра и 2,20 м. Изпращаме по еконт в цялата страна, като доставката става за един ден. Ето сега ще ви покажем едно парче. Наш клиент си е поръчал парче 2 на 8 от 500 микрона. Колегата го е пакетирал, отрязал го е и ще го пратим на клиента в понеделник. Ще го получи във вторник, за един ден е доставката. На който му трябва винил, може да се свърже с мен. Обадете се на телефон 0895 510 613.